Аз ще Така ли? имам само заден ход, нека тебе да имам и преден, защото ти имаш путка. Да, Охо, не е вярно. давай. Ами, да ми вика не е вярно, Венци. Докажи го, докажи го. Венци, докажи го. Какво сега искаш да ти го дам? Не искам да ми докажеш, не искам да ми даш нищо. Няма проблем, ще ти го дам. Какъв е този нов апдейт на Дискорда, къде ни са побирали деба? Ай, дай го е. Какво? Господ, от Аз ще говоря телефона. телефона. Ама Венци да не насереш кадо. Забийте ли? Марко? Ще не реши. Венци не ще да дойдеш Пловдив, ми ако аз долу в Арковски да не се скриеш мазето и да заключиш вратата. Това да не е майка ти, когато стане земетресение и се оплаши. Ама... Или когато скочи във вас и стане земетресение. Ти... О, Венци. Ела до Пловдив. Кажи Мартина. Ела до Пловдив. Не искаме. Насра! Напълни гащи, бе, Венци. Венци, що пълниш гащи, бе. Стига на майка ти и писа да ги пере всяка вечер на пикание. Напълнил съм на майка ти храна за до вечера, човек. Иво, рекорд бе. Давай, Марто. Или ако искаш и за теб ще напълна. Кой? Венци, дойш да ми я донесеш лично, бе. Не, ще ти я прата по еконта. Пак насра. Пак избягва обаче да ме види на живо. Като знае какъв си граден. Ти би едва шамара. Ще направя аз тебе такъв грозен сладкар. Ама ти вече си да е, така че. Най-вероятно може да станеш по-хубав след моето деформиране на твоето лице. Тя ако беше хубав като мене, аха. Венци, ти ако беше хубав като мен, до сега си е баба, ама. Цели е. Ти си грозен като газът на някой маймуна, човек. Венци, представя си газа на някоя маймуна е баба преди тебе. Сигурен ли си, че не са те ебали? Да, сигурен съм. Да не съм тебе. Ти си доста по-зле от мене. Даже не може да ни сравняваш. Да, тръвенци. Мога. Че малко. Ти си 100 кг и повече. Да, аз съм по-малко, така че... Мартин е 100 кила. Ти си един прешлен, брат. Съм 100 кила мускули, ако си изджаскам един... Или сванина и половина. Добре, за кой не идваш да Пловдив тогава, като си много голям? Да, бе, Венци. Кой е Чакай, турен бе. власт? Не ми се занимава с... Добре, аз ще дойда до Раковски, аз ще дойда до Раковски, Да. добре. Айде, аз ще дойда. Ще Венци, викна само мами да гледа. казваш къде и кога, къде и кога. Венци, кажи, аз идвам до Раковски. И аз дойда, Марко. I pull up! Like. Добре, ела, тя нещо няма да намерите. Еми да, защото ти се скриш, защото си насран. Венци, бе, брат, моля те се, бе, брат, айде, бе, стига на Сирил на майка ти и писна да сменя чаршаф всяка вечер, бе. Венци, няма вече бял чаршаф в вас, бе, всичките са кафяви, бе. Така, този са... Той спуска, защото Марти почна да реква Венци толкова агресивно. Той как му отетна. Пак Окей. останаха няколко човека, дет не са мютнати.